12-метров макет на Витлеем и на Рождественската пещера посреща миряни в католическата църква Свети Павел от Кръста в Русе. В изработването са се включили 13 католически семейства, енорийският свещеник от катедралния храм отец Валтер Гора и сестра Йола. Макетът представя ежедневни сцени от живота във Витлеем, а център на композицията е Рождественската ясла с Дева Мария, Йосиф и малкия Исус Христос. Началото по изработването на всички части и фигури е било поставено през февруари тази година. Използвани са различни материали – картон, стиропор, фибран, пяна, глина. Всяко семейство е имало своята идея, а когато отделните части са били сгубени, се оказало, че си пасват отлично. Отец Валтер казва, че Исус не трябва да се ражда далеко от човешките очи. Енорийският свещеник се надява, че един ден Бог ще се ражда в домовете и сърцата на всички хора.